Здравейте! Аз съм Крис Томпсън, продуктов менеджер на вакуумните багери тук в Ditch Witch. И днес ще говорим за нашия чисто нов вакуумен багер HX40G. Ето ни при машината. Първото, което трябва да знаете за HX40G е, че правим различни варианти, за да отговорим на вашите нужди. Днес ще направим обиколка на резервоар за материал от 500 галона с 200 галона чиста вода. Първото, което трябва да знаете за нашите машини, е, че произвеждаме всичките си ремаркета и ги проектираме специално за машините, за които са предназначени. Едно от нещата, които това ни позволява, е да поддържаме нисък профил. Позволява ни също така да правим неща като това. Тук имаме теглич тип лунет, който можем да местим нагоре и надолу. Искате да теглите машината в хоризонтално положение. Това е най-добрият начин да теглите машината. Най-щадящо е при тегляне. Най-щадящо е и за вашите оси. За да улесним това, просто развиваме болтовете, местим го нагоре и надолу и го настройваме да съответства на вашето превозно средство. Освен това, имаме хидравличен крик на тези машини. Когато произвеждаме машините си, искаме те да са първокласен продукт. Продължавайки надолу, можете да видите също така двигателя Brix и Straton Vanguard с мощност 40 конски сили. Това е бензинов двигател с електронно впръскване на гориво, така че ще запалва и в студените сутрини. Освен това, ще ви даде максимална ефективност, когато работим с компресора от 1000 кубични фута в минута. Тук имате ключ маса за акумулатора. Едно от нещата, които харесвам при него, е, че е заключваем, така че ако във вашия район има изискване за заключваема ключ маса, той вече е наличен. Продължавайки надолу, виждате, че имаме управлението за осветлението и за водата, заедно с разтоварващия клапан. Другото, което се забелязва тук, е колко открита е тази работна зона. Така че ако трябва да работите по помпата, по задната част на двигателя или по компресора, е хубаво и открито и лесно достигате до всичко. Тук имаме нашата двустепенна филтрация. Тежките частици падат тук, докато преминават, а след това леките минават през мрежестия филтър. Поставили сме и везна на борда, за да ви даде представа за теглото ви. В ръководството за оператора е обяснено как да калибрирате везната. Но накратко, настройвате везната и след това тя се уверява, че вакуумната спирачка е в тази граница. Ще ви покаже колко тежи резервоарът за материал. После добавяте теглото на водата и теглото на ремаркето и това ще ви даде добра оценка на общото тегло, за да знаете дали сте над законовия лимит, когато сте на път. Тук имаме черните резервоари. Преминахме към черни резервоари преди около 2 години във всичките си машини. Установяваме, че това удължава живота на помпата, защото има по-малко натрупване на водорасли и освен това изглеждат много добре. На тази машина има опционална стрела. Днес имаме една на нея, така че ако ще засмуквате цял ден с този 4-инчов маркуч, той може да стане много тежък и уморителен. И тази стрела помага да поеме част от товара. Едно от любимите ми неща при нашите машини е къде разполагаме управлението. Управлението е тук отзад, така че имате добра представа къде е резервоарът и къде е вратата му. И наблюдавате всичко, което се случва. Но сте и отстрани, така че не се притеснявате да ви изсипят пръст или кал отгоре. Тук имаме барабан. Този барабан очевидно е за копаещата дюза, а също и за водния пистолет, с който можете да почистите инструментите си или машината в края на деня. Тук отзад виждате, че ви даваме място да поставите копаещата дюза и инструментите на вратата. Освен това, можете да навиете малко маркуч тук, ако желаете. Една от функциите на тази машина, тъй като проектираме собствените си ремаркета, е, че по надлъжната греда на рамата сме поставили допълнително пространство за съхранение на маркуч, което е хубава функция. Освен това, проектираме собствените си машини, както споменах, и виждате, че успяваме да свалим центъра на тежестта на целия пакет, но все пак оставяме зона тук, за да наклоните резервоара и да го изпразните. Тези врати се отварят. Това е вратата в стил HX, каквато имаме и на дизеловите си машини, с изместващ механизъм. Той се отваря напълно и след това се затваря напълно. Тук можете добре да разгледате нашата напречна тръба.
Едно нещо, което трябва да знаете за нашите машини, е, че изграждаме тръбната им система така, че да се пълнят равномерно и да се изпразват равномерно. По този начин никога не се притеснявате да имате твърде много вода от едната или другата страна на машината, когато я теглите. Тук имаме и държача за резервна гума, за да имате резервна гума на пътя. Продължавайки нагоре по машината, ще видите нашия компресор от 1000 кубични фута в минута. Това е компресор Tathill. Съчетаваме този компресор с двигателя от 40 конски сили, за да ви дадем максимална производителност в бензинова машина. Имаме и по-малкия брат – HX30G. Бензиновите вакуумни багери са чудесен начин да навлезете в бизнеса, ако ще правите отвори за проверка от време на време или просто ще правите по-големи отвори. Ако ще правите отвори за проверка всеки ден, вероятно ще искате да разгледате дизелов вакуумен багер. Независимо дали се интересувате от бензинова или дизелова машина, най-доброто е да се свържете с местния дилър на Ditch Witch.